Здравейте, аз съм Капоне и това е 8 епизод от поредицата Skybox Survival. Преди да почна, след като свърших 7 епизод, не почнах веднага да снимам 8. Малко купах тук колбаса, за да не прекъсвам после клипа или да не губим време. Така е най-добре. Пак не съм на бък. Колко събрах? 25. Айде, остави, толкова ми трябва да ми стигнат. Да, направих си фермата, те станаха зелени. Доста време ги нямаше, в момента валят зомбите и скелети. Направих си лего, тук фермата ми е за дини и пъпеше, преди малко порасна и изкарах 5 дини от нея. Останаха ми 2. Тук имам ферма вече за хлябове. Тук как лети, като гледа как падат зомбите. Ох! Щак да падна. Ох! О, лягам да спа. И се ти изтрим. Мерди. Бекам. Готово. И така, вече трябва да изпочвам. Валиенто зомбита. Там не ми достига. Тук. Още падат обаче. Те лият горе. Падни. Гледайте, какво става горе, развалил. Ендерманти, гледай, какво става. Обирали от всякър. Аз се качах горе. О, ендерман. Циганен. Де е краве? Много крадеше е. Вече не го виждам. Пък аз щях да падна. Така, сега да се направим голямата крепост. Така. Мисля да я направя нещо такова. Отдолу е за такива. Но да не паднем от мапа, че ще загубим доста колост. И няма да им... Няма да им гадна... Ще е много гадна жертвата, защото... Ще загубим и стрели... И лък и всичко. Аз супаж не имам вече, де. За лък имам още един да се направя, даже или го мост направя вече, но... Тук... Не знам кова е целта на този мап, но... Как гледам, оцелявам. Ех, че точно излязаха. И сега да пробваме. Тама не, но ми трябваше още. Опа. Те и сега чупиш тук. Няма излизане. Йес, идея, супер готино става. Хем виждам, хем не падам. Тук всички е. Така. Ма пак ще стане, ай ми стигни сега. Ага, няма стигне. Така. Една. Две. Две.
и 4. До 2 ми трябва. Този епизод си правя крив пост. Това е, тук е машината ми, импровизираната ми машина за кактус. Не е голяма работа, но пак е нещо. Върши работа. Така, готов. И сега почваме голямото чупене. Така. Красивата ми крепост. Така. Не знам колко голямка съм на клипа само. Още имаме време. Тези клипове почнаха нещо много да ми харесват, не знам. Скоро може мисля да снимам Майнкон на Майнкон трилър мапа, мисля да снимам. Не знам сега. Чай да довършим. Ще видим. Така, сега да довършим тук работата. Еми тук вече сега не знам как ще го направя, честно да кажем. Ей, тей. За граждани да го кажем. Не мога май се кача, не става. Опа, не, паднах дупката. Но умрелич. Ех, се отдавя тук къде. Не, не. Ех, почна много да ми лаги. И това беше почти умрял човек дете. И така, готово. Крепостта е готова. Крепостта си е готова. Вече не мога и да падна. Ама не мога и да падна, не мога и да излязва тук. Освен ако не го щупя, но... Едем фермите как са. Нямаме нови неща, продукция нямаме. Да проверим останалите идиотски неща. Така, ето ги дините. Имаме gunpowder. Мисля, че трябва да приключвам всеки момент. Доколкото си мисля, да, след малко, след 20 секунди трябва да приключвам. Obsidian. Тук имам такова. И мисля, това да от мен. Ще продължа с нов клип. Дождане.